Римското кале, село Межда. Меда. Ето го камък с хорусан. Ето го. Слаби останки. Почти нищо няма. И където са купали, за кариера, за камък. И са го превърнали в сметище. Римското кале, село Межда. Малярски ями и ви кариера. Нищо не останало. Това място. Това е Малярска яма. Thank you.
малярите са попали. Ма не се виждат големи трапове. Този не се обработва. Мястото цялото е обрасло. Как да се обработва то долу камадак? Сметище. Примерно това сметище. Значи на този място може би или е точно тук. Да, е нивата. Тук е било калето. Плочките се фърлили. Тухли, но те от нашата епоха. Сами е. Античност. Че го открих. Това е Хорусан. Да. Това е Хорусан. Ей. Дажи. Ей, тук има и тухла. Где са червени? Това е Хорусан. Камък. Зидан под насип. Тук е било истинското. Разхвърлени и е примесено със съвременен материал. Съвременни тухли има даже. Той камък е обран от съоръжението, от селата наоколо, разграбен. Но това е място, къде се намирам. И от северо-южната страна, не, северна натък, запад, запад. Юго-запад е вървял път, стар път. Затова е била тази крепост тук, на това място. Пизилини няма. Пизилини се забелязват. Касетки. Но това е издигнатото място. Би следвало да е тук калето. Римско кале. На римското кале е станало сметище. Сметище преди това е било кариера.